Здравейте! Започва предаването Знание БГ, което в четвъртък се излъчва от Благоевград. Днес ще говорим за това как се справя с практическите занятия и обучението професионалната гимназия по туризъм и лека промишленост в Благоевград при наложените мерки заради COVID-19 у нас, както и за учебният ресторант, който се очаква скоро да отвори врати в гимназията. Ще насочим вашето внимание и към един проект, по който работи регионалната библиотека в Благоевград за дигитализация на стари снимки, свързани с история на града, както и към инициативата на библиотеката за предоставяне на книги за четене в домовете на желаещи за това читатели. А ето, че вече идват и моите гости. Здравейте! Добре дошли! Добре дошли! Здравейте! Приятно. Заповядайте! Докато ние се придвижваме към студиото, ще ви предложа един репортаж, свързан с актуалната обстановка за работа и обучение, наложени заради пандемията от COVID-19 у нас, а именно чрез интернет и от вкъщи. Практически и теоретични уроци по радиожурналистика през онлайн платформа предлага гръцкият журналист Григорий Звериотис, който от една година се е установил в кюстендилското село Ръждавица. Вижте още. Платформата е свързана с около 1000 университета в целия свят. Курсът за студенти ще бъде 6-месечен, разказа Вериотис. В него могат да участват всички, които се регистрират. Те ще получават както технически знания, така и теоретични за това как да организират професионално предаване и как да го представят. Платформата превежда за всеки студент видеоуроците на избрания от него език. Григорис ще организира и паралелни онлайн уроци за ученици, които ще бъдат безплатни. Та мафимата хорежуде ше теоретика ке практика. Та теоретика ине ше грапто кимено. Уроците се разделят на теоретични и практически. Теоретичните са с написан текст с въпроси, но ги запознавам всъщност с историята на радиото, след това навлизаме в тънкостите на това, как можем да направим проучване и на практика, как да направим радиопродукция, но да е професионално. Целта на гръцкия журналист е преминалите 6-месечния курс на обучение студенти, след това да могат да работят дори като асистенти в по-голямо радио. Аз правя специализирани уроци. И видеото е специално, защото е от моя архив. Показвам реалността, показвам им как съм работил и как работя тук, където съм. Журналистът разказва за експерименталната журналистика, с която се занимава, така наречената на гръцки виоматики димосиография. Той се установява на определено място в дадена държава с подвижното си радио, наблюдава и изучава живота на хората, техните традиции и обичаи и разказва за тях в своите радиопредавания. В подготвания за ученици интернет курс по радиожурналистика Григорис ще акцентира върху други неща. По думите му, този курс ще бъде включен в програма, в която ще участват институции от Гърция, Румъния, Италия и България. На метафрашуме. Искам да преведем фолклорни песни на всички тези езици. Да вземем, например, около 20 песни, свързани с традициите на България, и да ги преведем на италиански, румънски, гръцки, и това да е първата фаза, и след това да направим това и за други страни. Бих искал много да се преведат фолклорни песни тук, в България, и в други страни, както и на гръцки. Идеята му е на по-късен етап в тази програма да се включат също общините и музикални училища от тези страни. По думите на гръцкия журналист, с пандемията от COVID-19 светът се променя, а работата от вкъщи онлайн взема все по-осезаемо място. Григорис вече е подготвил първия си видеоурок за студентската интернет платформа. В него той разказва за подвижното си радиостудио и за предаванията, които прави от различни страни, за музея на радиото в Солун, както и за живота си в село Ръждавица. Сега сме в студиото с директора на професионалната гимназия по туризъм и лека промишленост в Благоевград, Димитрина Иванова. Здравейте! Здравейте, добър ден! Как се справяте с практическите занятия в условията на пандемия? Знаем, че тези занятия са изключително важни за всички ваши специалности. Абсолютно да, и ние сме убедени, че са важни за нашите ученици и за колегите, и затова след писмото на министъра на здравеопазването, с което се разрешава провеждането на изпити и практически занятия в училище,
решихме с колегите да поканим 11-12 клас за провеждането на практически занятия в учебните работилници в сградата, присъствено, като са осигурени индивидуални работни места за всеки един ученик, разделени са на групи, спазват се всички изисквания за здравна безопасност. Децата и учениците го приеха много добре, приемат го много добре и се случват нещата. Вие предлагате така атрактивни специалности, организация на туризма и свободното време, кетеринг, фризьорство. Да, нашите предишни специалности, производство на кулинарни изделия и напитки, от няколко години преминаха в една трета степен кетеринг. Фризьорството тази година не го предлагаме като нова специалност, но затова пък се обърнахме към една съвсем нова специалност, асистент на лекар по дентална медицина, която е единствена за сега в страната. Миналата година беше утвърден учебния план от министъра Красимир Вълчев и ние решихме да заложим на тази специалност. Включихме споразумение с дентална клиника в Благоевград и имаше особено голям интерес към тази наша нова специалност. Започнаха учениците с много висок бал. Другата специалност нова, която от миналата година предлагаме, е рекламна графика. Там също има огромен интерес. И наред с това продължаваме с организация на туризма и кетеринга, като върват и другите специалности, техник-технолог в хранително-вкусовата промишленост и производство на кулинарни изделия и напитки или готвач. А всъщност от кои курсове започват практическите занятия? Практическите занятия, в зависимост от това професионалните гимназии какъв училищен учебен план избират, дали е с разширено изучаване на английски език, както е при нас, започват практическите занятия от 10-ти клас. Там се разработват учебни програми от самите преподаватели, специалисти в съответното направление, разработва се учебната програма и тя се води разширена професионална подготовка, която допълва специфичната разширена професионална подготовка по съответната специалност. Сега подготвяте и учебен ресторант, както анонсирах в началото на предаването. Как стигнахте до идеята за него? Как успяхте да осигурите средства? Това е наша идея. Тъй до момента учениците провеждат учебните практически занятия в учебната работилница в училище, но искахме да създадем едни по-добри условия за провеждането на практика, защото нашите специалности са много важни и много търсени. Искахме да предложим на учениците една реална работна среда и затова с помощта на Министерството на образованието и малко дофинансиране от нашия бюджет успяхме да ремонтираме една стара база в училището, една стара не е стая, ами зала. Да. Успяхме да ремонтираме една зала, която превърнахме в един страхотен ресторант, който надявам се в най-скоро време до една-две седмици да заработи. И сега след завръщането на 11 и 12 клас в училище да могат да се провеждат учебните занятия присъствено в тази зала, в този учебен ресторант. Смятате ли, че това ще допринесе за по-качественото обучение на вашите ученици, този нов ресторант, учебен? Абсолютно убедени сме, че ще се провежда едно качествено обучение, защото това е професионална техника, която ще бъде монтирана в училището, професионално оборудване. Те ще могат да работят с конвектомати, специални, всичко е на високо техническо ниво. Кои специалности ще се обучават там? Специалностите от направлението хотелиерство, ресторантьорство, производство на кулинарни изделия, напитки, техник-технолог в хлебопроизводството и сладкарството, кетеринг, всички ще могат да провеждат своите практически задания в учебния ресторант. От какво значение всъщност е добрата материална база за едно учебно заведение? Аз смятам, че е от огромно значение добрата материална база за едно учебно заведение, защото учениците могат да се учат в реална среда, в която могат да ползват и да следят и новите технологии, да се развиват с тях и това е страхотна мотивация за учениците. Колко са в момента учениците в учебното заведение? Към момента в дневна форма на обучение имаме около 200 ученика в училище. В бъдеще, така, в каква посока още ще се развива гимназията? Виждаме една пъстър палитра от специалности и нови.
Ние работим в крак с времето, надявам се, с изискванията на новото време, с технологичните нужди на, и на обществото, и на региона. Паралелката, която е специалността рекламна графика, е от така наречените STEM профили. Продължаваме с затвърждаването на кетеринга и организация на туризма. Мисля, че това развитие на материалната база дава един, както и цялостното саниране и реконструкция, обновяване на сградата, дава един нов път и подход към нашите ученици и към тяхното бъдеще. Надявате ли се да се нормализират условията и да започнете един нормален учебен процес в самата сграда? Всички вероятно се надяват да отмине този процес, на тази обстановка, в която за сега се намираме. Здрави са колегите, здрави са учениците. От 4 февруари влизат 8 и 12 клас при нас, две седмици, след което ще влязат 11 с 9 клас, после пак отново 12 клас. Много е важно, особено за професионалните гимназии, за провеждането на практически занятия, да бъдат присъствено в училище. И до момента колегите се справят и учениците се справят чрез онлайн обучението, но е трудно, когато и самите ученици желаят да бъдат в училище, особено 12-ти клас, на които им предстои държавен квалификационен изпит в началото на юни месец, държавните зрелостни изпити по български език и литература в май месец. Добре се справят, свикнаха с технологиите, с онлайн обучението, но им липсва връзката директно с колегите. Добре, благодаря ви за участието ви в нашето предаване. Ние непременно ще проследим и откриването, официалното откриване на учебния ресторант. Заповядайте. Сега към една друга тема. Започва строеж на нова училищна сграда в Гоце Делчевското село Рибново. В момента в училището се обучават над 500 деца на двусменен режим, а класните стаи са само 13. За да има място за всички ученици, директорът се е принудил да преобразува в класни стаи столовата, мазета и коридори. На фона на обезлюдените села и закрити училища, обстановката в село Рибново въобще не е същата. Жителите на населеното място са над 2500, а от тях 500 са учениците. Паралелките в училището са 40, а класните стаи не стигат дори за половината. Тук учат деца от 1 до 12 клас. Сградата десетки години не са влагани никакви сериозни ремонти и реконструкции. Дори осветлението е от 58 година. Не е санирана сградата, изобщо не отговаря вече на съвременните изисквания за нормален учебен процес. Това, което искаме. Дори и в класните стаи някои от тях няма и контакти. Или по един контакт оставен. Осветлението непрекъснато, тогас не опитахме с какво ли не е след осветление, за всичко друго не става. Според педагогическия съветник Фатме Герова, липсата на място за всички в старата сграда понякога създава конфликти между най-малките ученици. В последно време най-честите проблеми, с които се срещаме, това е това, че нямаме достатъчно стаи, и проблемите, с които работя като педагогически съветник, са точно тези. Идват деца и се оплакват, че другите ги наричат бездомни. И оттам идва точно, и понякога имаме избивания точно поради този проблем. Той ми е преместил чантата, бутнал ми е химикалката, тази стая не е ваша и така нататък. Това са ние, че в основните неща нямаме кой знае какви сериозни проблеми, дреболийки предимно. Строежът на новата сграда и реконструкция на старата ще струва малко над 4 милиона лева, като училището е спечелило финансиране по програми на Образователното министерство. Очаква се новото училище да е готово до есента. В тази сграда тя ще отговаря на всички съвременни изисквания. В нея ще има от компютърен кабинет до последните технологии всички, включително и сградата ще е такава, че да може сама да се отоплява и осветлява. Ще има 13 класни стаи, ще има диетален кабинет, лекарски кабинет, бюфет, кафе-сладкарница, музейна сбирка, учителска стая, директорски кабинети. С новото училище и реконструкцията на старото, класните стаи ще станат двойно повече, а в коридорите вече няма да се учи.
Продължаваме с следващия ни събеседник, директора на регионалната библиотека в Благоевград, Дора Ангелова. Здравейте! Здравейте! Да започнем нашия разговор първо с проекта за дигитализация на стари снимки, по който работите. От колко време работите по този проект? Отзовават ли се граждани? Попаднахте ли на интересни снимки? Идеята за проекта се зароди май месец миналата година, докато бях все още временно изпълняващ длъжността директор. На принципа на Стара София, сайта, който е, решихме да съхраним историята на Благоевград. И тъй като 2020 година се навършваха 70 години от преименуването на нашия град от Горна Джумая на Благоевград, по този повод решихме и ние да направим една сборна снимка на нашата история на градени. Така се зароди идеята. Много интересен факт беше, че докато началото малко се отзоваваха и ние търсехме така достъп до стари граждани, стари фотографии, начин по който да се доберем до нещо уникално. Един случайно дочут разговор в град София. Към мен се обърна жена, която беше дочула разговора ни с колегите. Жената от Стара Загора и тя ни насочи и ни даде контакт с внучките на първият кмет на Благоевград. Свързахме се с тях и от тях имаме първите уникални снимки. Какви са те? Те са от първите тютюневи фабрики, тютюневите складове на Благоевград. Били са три тютюневите складове, но дори и аз като горноджумайка, като благоевградчанка, родена тук, не знаех кой е точно техният, кой е първият склад, тютюнев склад. Любопитни факти научих, включително и това. Не знаех, че в Горна Джумая някога е имало три джамии, че е имало стара градска баня турска с уникална архитектура. Направили сме, освен снимките, които получихме, и текстовият материал, имаме и запис на техни разкази. Отзовават се хората, но се отзовават така, може би трудно научават какво точно искаме. А ние събираме снимки, картички, от града ни. Снимките могат да бъдат не само от сградите, не само от улиците на града ни, но могат да бъдат включително и от тържества на трудови колективи. Знаем, че в миналият век хората не всеки ден са се снимали, не са съществували дигиталните технологии. Обикновено трябва да има повод човек да си направи снимка. Снимките са били черно-бяли, черно-бели, били са така статични, трудни за производство. Те са рядкост. Повечето от снимковия материал, който е за историята на Благоевград, например като улици и като сгради, се намират в Регионален исторически музей и Държавният архив. Но ние решихме да се обърнем към хората. Тези, които са имали повод да правят снимките, и тези, които могат да ни разкажат нещо повече за градени. Аз предполагам, че до кога продължава проекта? Хора, които сега ни чуят и не са знаели за тази идея, може би ще се отзоват и имат интересни снимки вкъщи? Проектът е постоянен. Непрекъснато така ще съществува, ще трупаме материали. Към момента е двуцифрена цифрата на материалите, които имаме. Чакаме така малко повече да се съберат. Призовавам всички, включително и децата, да отворят съндъците на бабите и на дядовците си. Да се разроват вкъщи, да попитат баба и дядо за техните спомени, защото това са уникални неща и няма кой да ни ги разкаже. Да станат, тъй да се каже, доброволци към библиотеката и нашият проект, за да наистина да съхраним историята си и да направим една обща снимка, която да пребъде. Да бъде видима не само в рамките на България, но и да бъде видима в цял свят. Защото благоевградчани има навсякъде. Чудесно прозвуча всичко това. Сега към една друга ваша инициатива. Да. Подехте една инициатива да предоставяте книги за четене по домовете в условията на пандемия на желаещи читатели. Как върват нещата в това отношение? Ние протегнахме ръце към жителите на града и към нашите читатели и потребители.
До момента имахме заявено само едно желание от едно момченце. То сигурно го прие така, като не играе, да провери дали наистина ще се отзове. Всеки петък след обяд през седмицата приемаме заявките на Фейсбук страницата, като всеки петък след обяд се доставят книгите, но желаещи няма. Няма интерес за сега? За сега не. Интересното е, че миналата година през двата месеца, за които бяхме затворени, имаше много повече желаещи да получават книги. На вратата на библиотеката пристигаха хора, на които ние дарявахме книги. Сега може би така факта, че вратите са ни отворени, могат да пристигнат по всяко време, включително и в събота, ги стопира. Имате и нова машина за дезинфекция на книгите от няколко месеца. Да. Как решихте да се здобиете с тази машина и сега полезна ли ви тя във вашата дейност? Изключително. Още когато започна COVID-пандемията и по данни на Световната здравна организация и по методически насоки на нашата професионална организация, се оказа, че върху хартията най-често се за така бактерията най-дълго време се задържа. И от първия ден, в който ни затвореха, започнахме да мислим как да избегнем това, как да запазим здравето на служителите си и на своите читатели. Започнах да търся и се оказа, че собственикът на фирмата, вносител на такива машини, е с благоевградски происход. Свързах се с него и за наша гордост, след Националната библиотека, нашата библиотека е първата, която успя да закупи тази машина. Благодарение на този факт, вече нямаме тъй нареченият карантинен период от 72 часа за всички книжни материали. В момента, в който я закупихме, към нас започнаха да валят предложения и за дезинфекция на лични колекции. Имахме запитвания, но никой не се кандидатира. Можем да го направим. За 30 секунди, 6 книги, стандартен формат, могат да бъдат стерилизирани, да се каже. Всичко това, което ни разказахте, беше много интересно. Ние ще продължим да следим развитието с проекта за дигитализация на старите снимки и за в бъдеще ще отразяваме новите ви инициативи в това отношение. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Ние продължаваме нататък. Географски роман издаде преподавателят в Югозападния университет в Благоевград, главен асистент Владимир Караджов. Романът е наречен «Океанска приказка» и по думите му е първата приказка в света с научен консултант, доцент по зоология и ботаника, за да бъде постигната максимална достоверност на фактите. Това е втората книга на Владимир Караджов. Първата се нарича «Етиопска приказка» и е посветена на историята на кафето. Тя е и най-превежданата българска книга за 2018 година. В новата си творба писателят се насочва към историята, разпространението и значението на ванилията, използвайки доста исторически и научни факти, както и художествени похвати. Защо избрахте този подход? Защото съм географ, доктор по география и осъзнах, че текстът е най-въздействащ, когато е достоверен. Но често живота не е достатъчно интересен, за да бъде разказан и трябва да бъде разкрасен. Така че аз имах предимството сред всички останали писатели да знам неща, които те не знаят като географ. И слава Богу имах дарба да разказвам, така че съчетах въображаемото с достоверното и се получи една чудесна комбинация. Историята в книгата започва с създаването на планетата Земя и океаните. И след това се пренасяме в 1519 годината, когато Ернан Кортес пристига на Мексиканското крайбрежие, където от незапомнени времена единствено ванилията може да вире. След това тя се разпространява мълниеносно по света, става изключително търсена, опитват се да я отглеждат в колониални топли острови владения, но тя никъде не завързва нито един плоча шулка, само там където вире. И това е загадка, която 300 години не може да бъде решено. Какво още могат да научат читателите? Едно 12-годишно дете, чернокожо, родено в робство, предизвиква ваниловата революция, решавайки задача непосилна до тогава за професори, мореплаватели, земевладелци. И по обем неговото откритие се равнява на около 20 милиарда долара годишно, а от откритието му до сега са минали 170 години. Затова приносът му го нарекохме съкровище. Книгата вече е в книжарниците и се радва на изключителен интерес, отбеляза писателят.
За първи път написах нещо, което не е правено. Приказка с научен консултант. По принцип научни консултанти ползват писатели като Дан Браун и други, които искат да разкажат нещо, което те не знаят. Но никога за приказка не е ползван научен консултант. Доцент доктор Лидия Сакеларева е специалист по зоология и ботаника, също от Югозападния университет, а редактор е професор Цветан Ракьовски. Владимир Караджов е на 42 години и е преподавател по география в Югозападния университет. Вече работи по третата си книга. Тя ще бъде озаглавена «Амазонска приказка» и ще разказва за най-вкусната храна на света, която по думите му ще спаси Земята. С това предаването «Знание БГ» от студиото ни в Благоевград завършва. Разделяме се с пожелания за успешен и приятен ден. Останете с програмата на БНТ.